двете основни съществителни, които описват твоята роля в живота на близките ти хора? Любов, сила, енергия. Само три ли? Толкова много вдъхновение, смях. Много хубаво. Много. Има ли повратни години в живота ти или още не? Някъде да си сменила посоката изведнъж? По принцип, аз съм щастливо дете. Откакто съм се родила до този момент, съм много щастлива и благодарна на всичко, което ми се случва в живота. Така добре си върви, със сила се нагоре и напред. Може би през 2016 година усетих популярността, така да се каже, вече по-силно, защото тогава излезе сериалът, първият комедиен онлайн сериал, в който аз участвам, хаштаг Кипла. И моята песен "Име няма" с Насо стана на първо място във всички музикални и телевизионни класации. Насякъде, където отивах, звучеше тя, милиони гледания, нещо, което ми се случва за първи път. Удоволствие. Да. Трите твои добродетели, които най-често ти създават неприятности, кои са? Това, че не можех да казвам не, сега се опитвам да го променям това нещо. Може би доброто ми отношение към мъже и жени, което се смята за свалка много често. Моят така свободен дух. И това, че обръщам внимание на всички хора. Прекалено много. Наистина, това ми е довело много проблеми. Мога да разказвам и по-натам, ама... Да, ще стане това. Кой ти е най-яркият детски спомен, свързан с България? Как покорихме Черни връх с майка ми и баща ми. Да, аз бях много мъничка. И си спомням как носех една раничка червена на гръб и ми сложиха печата на нея. И бях супер горда и щастлива. Да, защото си постигнала нещо. Да, да, да. Беше така, това беше за първи път. След това вече съм обикаляла България неведнъж с баща ми. Той каза, ако искаш и решиш да останеш в България, първо трябва да я обиколиш и да я, нали, за да можеш да видиш какво е, да я обикнеш. Опознай, за да я обикнеш. Какво ли казала на Бойко Борисов, ако го срещнеш? Да инвестира в мен да стана рекламно лице на България. Това е добра идея. Нали? Да. Абсолютно. Да. Какво друго да кажа? Може не само в тебе, но в такива хора като теб и в теб трябва да се инвестира, ти си права. Mm-hmm. Добре. За свободните артисти трябва. Да, за свободните да артисти и не само за тях, за готините позитивни млади хора, които дай Боже изглеждат така. Да, хубава идея.